Днес ще говорим за невероятните десерти в Protein House. Останете с нас, за да разберете какви са и как се приготвят. Ако сте се чудили как се правят едни от най-добрите палачинки в София, ето, можете да видите. Нашите палачинки се правят с брашното без и в комбинация с протеиновия шоколад без захар или лешников крем стават най-невероятен десерт, който можете да си представите. Сигурна съм, че много от вас, които са опитвали от нашите палачинки, знаят за невероятния вкус. Ето можете да видите и как приготвяме дубайска палачинка. Това отново е протеинов шоколад без захар. И можете да видите, не пестим материал. Това, което виждате, е кадаив с пистачио крем, тъй като правим дубайска палачинка. Само си представете колко нежна и в същото време хрупкава ще бъде. Ето и как ги поставяме внимателно в кутия. Декорираме. Това е пистачио отново и палачинката е готова.